Okay, you know. Okay, yeah. Okay. Събота излизам, търся мацка в ръката с гума. Ще я черпе амфет, защото е маймуна. Събота излизам, търся мацка в ръката с гума. Ще я черпе амфет, защото е маймуна. Събота излизам, брат, и 10 кинта нося. Чудя се в хода ли да си платя или да се накозя. Срещам кучка, чука ми се да я черпе, аз я питам. Тя ми вика, иска ми си клати задника в ритъм. Вадя, аз съм фета мръсен, тя ми вика, баси кефа. Взе, че се нашмърка кът животно, падна в кенефа. Стана тя след 5 минути, аз си вика, май в къщи. Тя ми вика, не искам, изведнъж ми се намръщи. Викам, какво ти стана, курво, аз да черпя, ти ми бягаш. Още като те нашмърках, знаеш, че с мен ще лягаш. Аз съм проститутка, тя ми вика, да, една стотачка. Искаш ли да те пречукам, ква стотачка, я го мачкай. Този тъп момент пристигна някаква нейна вип охрана и ми шибна 2 шамара, вика, бягай, че ще хвана. Аз обаче взех с мене скапаната проститутка и изкъсах от ебане шибаната малка путка. Събота излизам, търся мацка в ръката с гума. Ще я черпе амфет, защото е маймуна. Събота излизам, търся мацка в ръката с гума. Ще я черпе амфет, защото е маймуна. Няма накъде, не мога повече. Твоите ръце били са всички. Хайде, пробвай ме, хайде, опитай се. И без да питам, знам, въртиш различни. Ти седиш и пиеш питието и поръчваш вече десето. Търсиш мен отново в сърцето, за да ме свалиш. Ти седиш и пиеш питието и поръчваш вече десето. Търсиш мен отново в сърцето, за да ме свалиш. Няма накъде, не мога повече. По твоите ръце били са всички. Хайде, пробвай ме, хайде, опитай се. И без да питам, въртиш различни. Няма накъде, не мога повече. По твоите ръце били са всички. Хайде, пробвай ме, хайде, опитай се. И без да питам, знам, въртиш различни. Ако ви е харесало видеото, абонирайте се за канала. И чао!